Който мръдне първия гей. Не мърдай. Наблюдавам те, не мърдай. Кой е гей, аз или ти? Сега ще разбереме. Не мърдай. Ако мръднеш, си гей и аз го знам. И всеки човек го знае. Знам, че искаш вече да се умори и искаш да скипнеш видеото. Но не дей. Всеки ще знае. Прати го това на приятел и му изгуби цялото време. Защото аз няма да мръдна въобще. Това, че леко потрепвам, не е мърдане, дами и господа. Вече сме на 1 минута.